Здравейте! Днес сме в село Тибич, Шуменска област. Нямаше как да не се отбия на ето това страхотно поле. Поле с най-различни сортове пшеница и ечемици, които вече със всеки изминал ден наближават своята крайна цел, а именно оформянето на класове и изхранването на качествено зърно. След това се появява вече и нашата крайна цел, прибирането на тази продукция и съхраняването, изхранването на населението, също така с това е свързано изкарването на нашата прехрана. Също, както растенията и всички ние имаме цели, които преследваме и трябва да достигнем. Но не само достигането на съответната цел е важна. Изключително важен е и пътя, по който се движим до достигането на тази цел. Ето тези растения са много добре обгрижени още от самото начало, от началото от сеитбата, в началото на вегетацията, съвсем скоро и до момента на жътва. Получили са една много добра чистота, изчистване на всички плевели с подходящи хербициди, здрави, жизнени растения, третирани са с подходящи фунгициди в подходящият момент. Инсектициди също двукратно третирани с нашия сложен течен биостимулатор Гури в дозата от 200 мл, който от своя страна снабдява растенията с абсолютно всичко необходимо за тяхното развитие, като всички органогенни, функционални елементи, хуминови киселини, фулвинови, високо съдържание на органичен въглерод. Някои от новите ни продукти съдържат и аминокиселини, и дори и фитохормони за още по-добро снабдяване на растенията. Това, което е интересно при самите растения, в крайна сметка тези, които са на това поле, двукратно третирани, гарантирано ще се отплатят с много високи добиви, с перфектно качество на продукцията, понеже са получили всичко необходимо от самата сеитба. Те не са влагали енергия за набавяне на тези хранителни вещества. От друга страна, растения, които не са получили всичко необходимо, извървяли са труден път до достигане на своята крайна цел, до оформянето на класа, те са вложили енергия за усвояване на тези аминокиселини, всички останали макро-микроелементи, хуминови, фулвинови киселини и така нататък, също достигат целта, оформят клас, но той ще бъде значително по-малък и добива ще бъде неминуемо редуциран. Това е същото, като да тръгна от тук до София, след тази страхотна машина, изключително мощна и удобна. Ще стигна там, отпочинал, изпълнен с енергия и много положителни емоции. В крайна сметка, ако тръгна с велосипед, от тук до София отново ще стигна, но ще се чувствам по съвсем различен начин. Бих сравнил всеки един от нашите продукти с ето един такъв мощен мотоциклет, който стабилно и мощно води тези растения от сеитба до жътва и гарантира едни стабилни и високи добиви. Всички ние от фирма Пестицид сме така, залагаме цели, но не сме последователи. Ние не следваме модни тенденции, не следваме слухове и други такива неща. Ние създаваме технологии и уникални продукти, с които водим смело и мощно напред. Обърнете внимание на културите слънчоглед и царевица. Поне за момента има предпоставки за много добри добиви, но те също искат всичко необходимо за тяхното правилно развитие. Продукта, който прилагаме в момента в културата царевица е зиновий корм, обогатен с допълнително количество цинк за по-добро снабдяване, защото знаете, че царевицата е цинковолюбива култура, плюс абсолютно всички останали макро-микроелементи, хуминови и фулвинови киселини. Доза 200 мл на декар. За културата слънчоглед продуктите са отново Гури, доза 200 мл, зиновий ойл, сила, бор плюс молибден и други, разбира се, подходящи продукти от нашата гама.